Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Вие сте с Минути за култура на телевизия Черно море. Аз съм Кирил Аспарухов. Изтече месец януари, но аз съм още на новогодишна вълна. След като празувахме нашата нова година, сподлих и тази на руснаците, които живеят във Варна. А ето днес ще говорим за китайската нова година, годината на маймуната. Поводът е повече от приятен, защото една мощна китайска делегация присъства във Варна, за да покаже своето творчество. Днес и утре в зал 1 на фестивален и конгресен център. За мен е удоволствие да ви представя Ин Яли, културното аташе на посолството на Китайската народна република и тази очарователна Гу Фан, която ще ми превеждам. Добре дошли. Логично е да попитам, означават ли нещо имената ви на български? Ин Яли. Какво означава на български? Превото означава това? Значи, като име Ин Яли, не първото Ин като фамилията. Това е фамилията на съветника, а Яли като е името. Какво значи Яли? Буквално това значи победата на Азия, защото когато той е роден, значи само няколко години след освобождението на нашата родина, така. Това идва неговото име. Победата над Азия. Да. Името Гу Фан? Гу, това е моята фамилия, така. Не първа фамилия, после името. Да? Моето име е много кратко, само един иероглиф. Това е фан. В български език това значи много ароматно. Много ароматно. Да. Много благодаря за тези преводи. И знам, че представлявате програмата, която ще видим в зала на фестивален и конгресен център от провинция Хъбей. Да. А миналата година имахме удоволствието да посрещаме една друга много мощна артистична трупа. Тя беше от провинция Хунан. Точно. И трупата се казва Джан Джия Джие. Да. И аз имах неизразимото удоволствие да ги покажа. Така, с какво ще ни изненадат тази година представителите от Хъбей? Провинция Хъбей. 就是今年今天晚上就是河北的团，去年是非常棒的张家界团已经给我们带来非常棒的节目。那么今天晚上， аз показвам плаката, докато вие преводете, преведете, защото това е толкова характерно за китайците, които са майстори на акробатиката, майстори са на танците, на песните, и допускам, че това ще бъде един много пъстър концерт, в който ще покажат всички тези неща. Но нека да чуем Ин Яли. Обещавам, че концерт и за тази вечер и за утре така няма да ви разчаровани. 因为今年的节目呢是一个综合性的节目。 Значи за тази годишния концерт това като универсален се състои от няколко части. 这是以中国的杂技为主，中国的杂技在世界上属于非常好的。 Главно се състои от акробатиката. Вие сигурно знаете нивото на акробатиката на Китай, това е много високо. 我相信杂技节目是老少皆宜，甭管是老人还是孩子都会很。 И мисля, че ще се харесват и от възрастните, и от децата, от всички. 而且呢，今天晚上还有中国的民乐大师琵琶的大师，他是在世界上也非常有名的，和很多国际的交响乐团进行合作。В тази трупа се включи един много-много известен майстор по традиционен китайски музикален инструмент, който е спечелил много международни награди. 而且呢，特别是呢， 中国的民乐来演奏保加利亚的歌曲，可以观众听一听这个味道如何。 И тогава ще ви очаква голяма изненада как с китайски традиционни музикални инструменти изпълнява българска песен. Това е много приятна уловка за зрителите. 除了这个之外呢，我们在现场还有一些中国的传统的手工艺的表演。 Освен това, преди старта на концерта, така в фойето на залата, ще има демонстрацията на традиционни китайски занаяти. 比如像中国的剪纸。
например, нарязването на хартията. Е, Хайо дан дьо, йом ги дан на кър, дьо су шу фейшан цинг мей де дьо су. Скулптурата върху черупите на яйцата. И също скулптурата така, различни фигури с прашно. 这些很多都是中国的世界，就是口头文化遗产， 非物质文化遗产。我给他举个例子，比如像剪纸，这种剪纸呢，就是完全是剪下来的，剪下来的。 都是 рисува върху хартия и се изрязва. Да, точно. Да покажем и другите неща. Ето, например, това е произведението на един от майсторите, които днес ще идват в зарата, един час преди старт на концерта и на място ще изпълнят. Ще правят демонстрация. Точно, точно. Нещо повече за тази провинция Хъбей. С какво е характерна? Къде се намира? Близко ли до Пекин или до Шанхай? Или някъде навътре в Китай? Това е Хъбей. Бивши Хъбей, тази чунгода нега повед ли Пекин джин ма? Това е какво е тързо? Хъбей ба Пекин ги бълвай ки ла. Пекин за Хъбей да чунген. Значи, столицата Пекин е почти в център на тази провинция. Пекин на чоуи чен ши Хъбей. Значи в самия център на провинция това е китайската столица Пекин. И тази провинция се намира съвсем в центъра на страната. Не знам, че знае, че Хъбей и Пекин съвместно шенбан на Дунъйнхуй 2022 на Дунъйнхуй Олимпийски комитет, който е в Хъбей дюйсинг. Не знам дали знаете ли, че следващите зимни олимпийски игри също ще се проведе така. Това е... А не следваше, значи 2022 година в тази провинция. Това е съвсем така съвместно организира от тази провинция и Пекин. И Пекин. Да, зимните олимпийски игри ще се проведат. Питам, защото знам колко е важно къде се намира района и с какво се занимава, след като Пекин се намира в средата на този район. Значи всичко е много цивилизовано, много напреднало, много красиво, урбанизирано. Значи великата китайска стена, там най-източния край от тази провинция. Имаме видео от вашите забавни програми. Ще помоля колегите да го пуснат и ние да продължим да разговаряме за умението на тези китайци да правят невъзможните неща възможни. Тази вишва еквилибристика, тази невероятна акробатика, която явно е заложена още от детска възраст. Така ли? Да. 就是说我们有那个有一些提供了一些视频，这样的话呢，可以那个给大家放一下。比如像刚才您介绍说的是一个老少皆宜的，甚至于小孩就是都可以喜欢这样的那个节目。这个今天晚上我刚刚忘了告诉他，还有狮子舞的表演，也非常重要。Да, то е като водещ на този танц на лъвовете. Той води лъвовете, започва да танцуват. А тъй като е годината на маймуните, на маймуната, ще ли има и мъжки танци или не? 那我知道就是中国即将的2016年是猴年，那有猴子舞吗？ 猴子有，你说中国的这个猴子舞不多，但是猴子关于猴子的艺术作品、电视剧啊、电影啊都很多。 При нас не са много танци, де свързани с маймуните, но има много по други видове майсторство, изкуство, свързани с маймуните. И какво предвещава тази година? Какво да очакваме от годината на маймуните? На ипен хоунен ивежа шама, на? Хоунен ивежа... Хоузи ивежа хобо. Там фейшан хобо, хаодон. Ивежа дега джинги фазан, ремни сенхо ши... Значи, принципно, маймуната в Китай символизира активността.
значи много оживени, така, значи те са, да искат да се движат навсякъде. Тогава при нас, тогава значи всичко неща трябва да се движи или да се развива много по-бързо, по-добре. Да бъде по-динамично. Да, да, динамично. Да, да, динамично. Така, на всяка нова година, когато отбориме 12-те удара и дигнем, отвориме шампанското, напълнеме чашите и си казваме честита нова година, веднага се свири едно българско хоро и всички се хващат на хорото. Как е в Китай? Какво правите точно в полунощ, когато отбориме тези 12 часа? Точно да ви кажа, значи китайската нова година, коледору трябва да се трае почти един месец. Принципно от вчера започва празнуването на китайската нова година. И чак до 15-тия ден след новата година. Значи този ден, значи 15-тия ден след китайската нова година по лунен календар, това е празник на фенерите. Това означава края на празнуването на китайската нова година. И всеки ден е различен. Значи, принципно всеки ден има различен навик, традиция, така, особено в селата. Там се спазват много строго така, тези традиции. 比如像某一天可以扫地，可以打扫卫生，某一天是准备吃的，这都是有规定的。 Например, през този период има строго определение. Кой ден може да се изчисти къщата, да се метат, кой ден не може, кой ден може да се приготви храната, каква храна, а кой ден не може с огън. Така, като че ли тези неща има различни определения. А има ли ден, в който да се събират всички роднини до деветто коляно, както казваме ние в България? Да, да, да. На ней тен ши соио да чатин чанюен, чо ши чу за ити, ити шоусуй да. Чо ши син нян на чан и тен. Принципно, мисля, че същото като тук, това е на вечерието на нашата нова година. Ней тен соио да чатин на соио чанюен, че яо кънен, то яо хуй дал ити. Всички де членове на семейството. Та дя за ити яо ши фан, ши дал ебен и шарджа. Заедно, заедно така, в кръглата голяма покада трапеза, така заедно, така хапват, ядат различни неща и разговарят, защото много дълго време не се срещат взаимно и заедно да чакат да посрещнат новата година. Заедно. Да. Елхата традиционно ли е в Китай? Както в Европа, както в Америка. Пирушо, сега за Омей, че е Шендан Шу, фейчан йомин, на чега за Чунго, на? За Чунго, синьян, това е Шендан Шу, дан ши, това е Джисян Ву, мол и нян на Джисян Ву, пирушо, хоузи нян, хоу нян дал лай, чао хендо да хоузи, я не хан на хендо да хоузи за Чунго. Значи, въпреки че Елхата не е толкова така, това е символ като на Коледа, така. Ние също празнуваме Коледа сега. Но при нас, значи, нали, сигурно знаете, ние имаме 12 зодиака, така. Например, тази година ще бъде годината на маймуната. Затова, значи, това е талисман на цялата година. Почти всеки човек, всяко семейство предварително подготвя такъв на формат, различни така форма. Да, да, да. Още една много интересна традиция. Значи, като вас не всеки има своя зодиак по-китайски. Например, всички тези на маймуната. От на вечерието на новата година трябва с нещо червено. Така, или трехи, или пански, или кръст, или чорапи, но задължително поне едно червено, за да се избяга от злото. От злото. Да. Правят ли се традиционните подаръци в
подножието на тази маймуна, както ни ги слагаме в чорапи, в едни интересни упаковки, за да се радват малките деца. Да, да, да. Кое ще хуй за на шендан ши ва дали ге ли у. Чунгорен и бан коня на шихо хуй джао хуан ли у, хоча йо ши хайзи ми бан хуй шоу дао шим ян на ли у. Чунго да хайзи на, ингай шо, та го си ня на бучи сун ли у да шихо, дан ши хуй йо хен до да хайзи си ня цай май да донси. Я, це ге, я си май да донси. Лин вай на, че ге лао рен, дай, че ше лао рен на, я гей хай子小辈要放压岁钱，就是所谓压岁钱，就是进新年的前一天给他，然后要放在枕头底下，放到第二年的早晨起来才能拿出来。А принципно за децата, значи родителите или дядо, бабите предварително така подготвят тези прикове, но задължително червени, червени прикове, вътре с пари, но пари трябва с нови, затова предварително много хора отиват в банка да се сменят нови банкноти, така, и цифрите трябва така, като нашите много щастливи цифри, 6, 8, 9, тези неща за децата. И на вечерието така, значи полунощта, да се сложи под възглавницата и първия ден на новата година децата може да ги вземат така и да откриват. Те не могат да спът, като знаят какво има под възглавницата. Така, знам, че днес и утре варници ще уважат вашите спектакли, както и знам, че сте гостували с успех преди Варна в Велико Търново. Да вярваме ли, че тази традиция, която започна от миналата година, китайски популярни състави и формации да гостуват в България, за да ни приобщават с измерението на тяхното изкуство, на техните традиции, ще продължи? 我们也知道，就是从几年之前就开始了这个传统，每年在中国新年的时候都会来这样一个非常高水平的艺术团。我也知道，像这个团刚刚结束了在大特的演出，然后到今天和明天会有非常好的演出在玩呢。那么这个传统会再继续下去吗？这个传统应该会继续下去，因为中国呢现在在可以说在世界上有中国人的地方就有中国年。Ще продължи, защото сега в различни краища на света, само където има китайци, ще има празнуване на китайската нова година. 所以为了庆祝这个，让这个庆祝这个中国的春节呢，每年中国就会有很多的艺术团走到世界各地去，在各个国家来庆祝。За да се празнува китайската нова година, са изпратени различни трупи, ансамбли в различни места в света. Ако имам желание да кажа на китайски честита нова година, как звучи? 我很想用中文向我们的观众说一句那个新年快乐，您应该怎么说呢？我教给他。好的，对不起，大哥。как 新年快乐，新年快乐，快乐。точно 新年快乐。Сигурно съм сбъркал, но от сърце ви желая весела, щастлива и неповторима нова година, белязан от маймуната. А нека той да ми каже на български честита нова година, споделете нашия празник. 我可能说的不太标准，但是我衷心的就是祝您中国的新年快乐。我也希望您能用保语说一句 Chestita Nova Godina。Chestita Nova Godina。Chestita Nova Godina。Благодаря от сърце.非常感谢。За гостуването с удоволствие разговарях с син Яли и Гу Фан, представители на китайското посолство на Китайската народна република. Напомним още веднъж, че тази вечер и утре може да се приобщите с измеренията на китайската нова година от 19 часа в зал 1 на фестивален конгресен център и очаква неповторим микс от акробатика, танци и песни. Тези, които са били миналата година, знаят за какво иде реч. Направете го, няма да съжалявате. Аз се радвам, че бяхме заедно. Останете с телевизия Черно море. А утре отново минути за култура по същото време. Кирил Аспарухов ви казва всичко добро.